Заловиха двама дрогирани шофьори и един пиян. Това съобщиха от областната дирекция на МВР в Шумен. На 9 юни, малко преди 21 часа, екип на пътна полиция спрял за проверка на булевард Симеон Велики водач на лек автомобил. Зад вулана бил 23-годишен шуменец. Тестван бил с дръг чек, който учел положителен за амфетамин и канабис проба. При последвал обиск в леки автомобил, униформените намерили плик с около 36 грама суха листна тревна маса, по негови данни марихуана. Задържан бил за срок до 24 часа. Малко по-късно е спрян за проверка на улица Цар Освободител в града друг водач на лек автомобил. 52-годишният мъж зад вулана лъхал на алкохол. Тестван е бил с дрегер, който учел 1,89 промила алкохол в издишания въздух. Днес сутринта, около 6 часа и 30 минути, екип на пътна полиция спрял за проверка още един водач на лек автомобил. Зад вулана бил 45-годишен местен жител. Униформените го тествали за управление след употреба на алкохол и на наркотични вещества или техни аналози. Отчетена била положителна на амфетамин проба. Не е дал кръвна проба за анализ. Задържан бил за срок до 24 часа.